Добро утро, колеги! Добро утро и на зрителите на Канал 3. Спокойно можем да кажем, че кърлежите са скрита заплаха, която при невземане на мерки може да станат и причина за опасни последици и развиване на инфекциозни болести. Именно в следващите няколко минути ще ви покажем и съответно дадем съвети по какъв начин може да отстраните тези нередности, свързани с кърлежите. Затова сега ще потърся и ще разговаряме с госпожа Цезарина Илиева, началник отдел паразитология и ДДД при РЗИ в София. Здравейте, госпожо Илиева, добро утро. Да ни кажете, знаеме, че обработката на почвите или на тревните площи се извършва два пъти през годината, обикновено пролет и есен, но какво трябва да знаят нашите зрители и съответно хората, които искат да подготвят своите тревни площи? Добро утро и от мен на вашите зрители. Да, продължава активния сезон за кърлежите и към момента, което показват и тревните площи зад нас. Т.е. имаме добър тревостой, свеж, влага, които са условия подходящи за развитието на кърлежите. Бих препоръчала на гражданите в своите лични пространства, градини, вилни места, да подготвят тревните площи, т.е. да ги окусят, защото кърлежите е по-голям част от времето пребивават в почвата и когато тревните площи са ниско окосени, нанасенето на препарата за борба с тях е много по-ефективно, отколкото високия тревостой, който пък предполага по-често облазване и охапване от кърлежи. Площите, освен окосяването, трябва да бъдат окастрени храстовидната растителност, особено внимание да се обърне на листната маса, която е в основата на дърветата и на храстите, тъй като тя създава едни много по-подходящи условия, точно там да се излюпват яйцата на кърлежите. Точно в момента виждаме вашия представител. Само да ни кажеш какво прави в момента съответно. Ами показвали сме го, но сега демонстрираме в момента един елементарен начин, метода на белия флаг, който може всеки гражданин в къщи да си го приложи, с оглед на това да разбере дали има на тревните площи, където играят децата, където работят в градините, съответно кърлежи. Това е един флаг, който съответно привлича кърлежчетата и те много ясно проличават. Това е момента да спомена, че винаги трябва да сте подходящо облечени в светли дрехи, за да можете при огледа да откриете дали има облазване от кърлиш и своевременно да бъде отстранен. Какви са най-честите препаратите, които се използват за пръскане срещу кърлежи, съответно и по какъв начин да се третира с тях? Препаратите, които се използват за борбата с кърлежи, трябва да са регистрирани в Министерство на здравеопазването. Те са групата на синтетичните пиритроиди, т.е. щадящи околната среда и нецелевите организми. И затова нямат дълъг остатъчен ефект за оглед на това да не бъдат опасни за нецелевите организми. Трябва да се съобразят метеорологичните условия. Този сезон е много изненадващ с честите промени на тези условия и затова трябва минимум 2-3 дни да имаме свободни от дъжд и от превалявания дни, за да може да бъде по-добра ефективността. Препаратите действат след втория час от нанасенето, имат бърз ефект и съответно в рамките на 20-30 дни спокойно може да бъдете така обезопасени на дадената тревна площ. Но, пак повтарям, кърлежите снасят огромен брой яйца. Винаги яйца, може да има яйца, които не се повлияват от препаратите и за това може да се повтарят обработките всеки месец в личното пространство или градина, пак повтарям, вилно място и така. Точно това ще да ви питам, колко пъти или колко често трябва да се третира евентуално почвата или в случая тревните площи бъдат обработени срещу кърлежи? От години има една традиция, създадена между Столичната регионална здравна инспекция, би казала и Столична община, и са планувани в активния сезон пролет и есен две основни обработки. Този сезон е много активен. Столична община по препоръки и предписание на Столичната РЗИ са извършени вече извънредни обработки на парковете, градините, на гробищните паркове. Продължават обработки по сигнали на граждани на междублокови пространства, като същевременно в другата седмица стартират обработки срещу бълхи
и в последващи обработки срещу комари. Към момента, дори снощи, се извършиха предвид предстоящи мероприятия на територията на големите паркове Южен парк, Трета част и Борисова градина и обработки срещу възрастни комари. И последен въпрос, ако евентуално човек забележи кърлеж, как трябва да се предпази от него или как да реагира? Най-важният момент за превенцията и най-вече огледа след като сте били сред природата. Не разчитайте на обработките. Това е част от комплексните мерки, но най-важен е огледа и то на местата, които са чувствителни и снежна кожа. Ако откриете кърлеж, бързото му и своевременно сваляне от медицинско лице е най-доброто. Ако сте извън населеното място, е по-добре той да бъде свален, отколкото да бъде оставен да се напие с кръв, тъй като вероятността да бъде предадено заболяването се снижава до минимум. Аз ви благодаря, госпожо Илиева. Уважаеми зрители на канал 3, разбрахте, ако евентуално забележите кърлеж, не предприемайте своевременно, т.е. незабавни мерки да го отстранявате, а потърсете евентуално нуждата на медицинско лице или пък го направете по начин, който е указано според инструкциите. Виждам даже, че има и специални брошурки, които са предоставени. Може да ги намерите в регионалните здравни инспекции и за повече на сайта също можете да видите тези неща и по какъв начин може да се справите с тези неприятни кърлежи. Това е, колеги, към вас.